Обединеният автомобилен бранш, който през май месец се опълчи срещу пакета за мобилност, по-известен като закона Макрон, се раздели заради законопроекта за създаването на автомобилна камара. В понеделник преди обяд в Министерски съвет стана ясно, че промените ще бъдат изтеглени от парламента. Заради това решение обаче част от автомобилният бизнес и КРИБ заявиха, че ще организират контрапротест на 4 юли. Протест ще има. Оттегли си законопроекта, на 4 юли ще има сериозен национален мащабен подчертаван протест. Пред нас е фактът от една уникална манипулация и от един безпрецедентен рекет както към изпълнителната власт, така и към законодателната. Затова нашето искане е не този закон да бъде приет. Този закон трябва да влезе в Народно събрание, където е единственото място, където могат да се водят преговори. С огорчение трябва да споделим, че наблюдаваме действия на част от автомобилния сектор, които вместо да доведат до обединение, създават хаос и разединяват бранша. Според контрапротестиращите, създаването на Българска автомобилна камара ще създаде независим компетентен орган, който да гарантира надежността на превозвачите. Но хубавото, че виждаме и че кой протестира. В случая това са най-големите нарушители. От всички тези 1446 фирми, само 128 фирми членуват в различни сдружения. В момента на днешния протест от автобусни превозвачи има само 6 фирми. Фирмите, които най-много протестират, които говорят, които каква ли не помия извадиха върху мене, заради това, че искам пазара, искам да си реша проблемата с конкуренцията. Да, искам да има правила. Едни правила, които да има за всички. Протестиращите пък обвиняват именно Миролюб Столарски в опит за налагане на монопол и в лобизъм, тъй като вече бил регистрирал името Българска стопанска камара в Търговския регистър. Столарски е прехвърлил наименованието на КРИБ.